За да бъде разбран този Нагорни Карабах, както го наричат азербайджанците, всъщност Арцах, както го наричат арменците, може да бъде отворен един стар древен арменски документ. Този стар арменски летописец се казва Анани Ширакаци. В него е труд Ашхарацуиц, което означава светопоказател на посоките на света. Има отразени карти и съседни на древна, на стара, средновековна Армения държава, една от които е България. Но в същия този светопоказател Анани Ширакаци споменава за една от 17-те провинции на древната арменска държава, която е оказана именно в централната част, именно Арцах. Т.е. днешният така наречен по-азербайджански Нагорни Карабах. Защо? Защо това, за което постоянно говорят всичките средства за масова реклама, агитация и дезинформация, съкратено СМРАД, е термина или Карабах, или Нагорни Карабах. Защото това е азербайджанската позиция. Защото арменец никога няма да каже Нагорни Карабах. Нито карабахски, условно карабахски арменец, нито арменски арменец, нито външно арменски арменец. Те всичките казват Арцах. Защо Арцах? Защото Арцах е за тях това, което е за нас може би Търново. При това не просто Търново, а пантеона на българската царственост в църквата Свети 40 мъченици, където е коронясан 1908 година Фердинанд за цар, където са мощите или кенотафите на голяма част от българските царе. Така че за тях Арцах е гробницата, костницата, свещеното място, където са погребани голяма част от старите арменски царе. По тази причина, естествено, арменците никога няма да се съгласят това, което е един от истинските символи на Армения, и то на старата, царствената, древната Армения, да бъде в ръцете не просто на някой друг, а на тези, които в началото на 20 век са участничиха в клането, в изтреблението, в геноцида, в рамките и в състава на Османската империя, да го кажем. Няма да се съгласят това да се случи и с друго допълнително клане и погроми над арменци от азербайджанска страна около 1920 година допълнително. Няма да се съгласят и защото в втората половина на 80-те години на 20 век, връщайки се на темата, втората половина на 80-те години на азербайджанска територия, над арменци, които живееха в азербайджанската Съветска социалистическа република, в Сумгаит, в Кировабад, в Баку и в още няколко населени места, бяха извършени не просто погроми, а кланета с етнически чистки. Тоест в интернет може да го наречете с малко по-общото неопределено понятие погром, което звучи като чупене, потрошили тук там това онова, или може би някой даже са го попребили, но ако са попрекалили, може и да са го поубили. Нет, както казват руснаци, както казват арменците, нет, ето не так. Тоест те твърдо държат, че това са истински кланета, които са довели до практически почти пълното етническо изчистване от арменци на днешния Азербайджан. С клане, естествено, с кръв. Официалната азербайджанска пропаганда ще ви каже, че днес има около 30 000 арменци в Азербайджан, които живеели нормално, спокойно, като всички останали азербайджански граждани. Никой не ги закачал. Азербайджан бил мултинационална или как беше мултиетническа страна, която се отнася грижовно и с любов към своите малцинства. Но ако вие все пак отидете в Азербайджан, се опитате да намерите арменци, които да кажат, че са арменци, които да са живи арменци, голямо търсене ще падне и не съм сигурен, че ще успеете да намерите такива, където и да ги търсите. В Азербайджан, именно в Азербайджан днес. Това е въпрос на пропаганда, която даже не знам дали има смисъл да обсъждаме. В отговор на тези кланета от втората половина на 80-те години в Азербайджан, Армения, която тогава започна да разбира, че разкъсването, разрухата на Съветския съюз означава, че те трябва вече да се спасяват сами, започнаха активни, ефективни бойни действия, поне за да възсъединят това островче на Горни Карабах, което по времето на Съветския съюз нямаше никаква териториална сухопътна връзка с Арменската социалистическа република. Тоест нещата бяха направени на Кавказ така, много отдавна. Имаме Армения, имаме Нагорни Карабах, не Арцах,
Нагорни Карабах, който е Армения, но с който сухопътна връзка между Армения и Нагорни Карабах нямаше. И пак на същите тия карти, всъщност и до днес, имаме Азербайджан и Нахичеван, като между Азербайджан и Нахичеван е Армения, която свършва в Иран, и между Азербайджан и Нахичеван сухопътна връзка също няма, но Нахичеван е Азербайджан, без сухопътна връзка с Азербайджан, а Нагорни Карабах, скоби Арцах, е Армения, само че нямаше сухопътна връзка с Армения. И една така, сами разбирате, че бомба с часовников механизъм и часовника съответно момента Хикс настъпи тогава, когато настъпи развала на Съветския съюз. При което вследствие на тези кланета и етнически чистки на арменци от Азербайджан, а те бяха много. Те в момента и в Русия са над 1 милион арменци, да не говорим за наследни стена, смесени армено-руски или армено-други бракове, които също се отнасят много небезразлично към това, което става на Кавказ. Да не казваме конкретно географията, защото пак ще използваме твърде много понятия. При което арменците отговориха с етническа чистка на тези по-малко от тях азербайджанци, които бяха в Нагорни Карабах, кланетата в Шуши, в Ходжала и така нататък, като азербайджанците пък смятат Нагорни Карабах, както те го наричат, за толкова изконно азербайджанска земя, че няма накъде повече. В резултат на цялата тази война, която се беше истинска, пълномащабна, изключително жестока война с големи зверства от двете страни, тук не трябва да си стискаме очите за историческата истина, такава каквато е от двете страни. В резултат на което Армения не само разчисти от Азербайджан това, което вие ще намерите на старите съветски карти като Нагорни Карабах, но и територията, която беше между Нагорни Карабах, скоби Арцах и Армения, т.е. грубо казвам, осъществи се географско възсъединяване сухопътно между тези две места, което естествено е вече един неофициален, неофициализиран, дори неофициално официално непризнат от Армения анклав на Горни Карабах. Ако видите знамето на Арцах днес, скоби на Нагорни Карабах, вие ще видите, че това е като арменското знаме, само че с едно назъбено такова отграничаване, като откъснато парче, което откъснатото парче от пъзела, което не е вградено в пъзела. Но така символно са го направили. Лесно човек може да разбере за какво става дума. За Армения, откъсната от Армения, недопризната, фактически не призната официално от Армения. Защо? Логиката на арменското ръководство след 90-та година е била, че ако ние го признаем, ние няма да можем да бъдем преговаряща страна по всички умиротворяващи там въпроси на международната сцена, защото ако ние не признаваме това външно за нас, формално външно, реално, истинско, но формално външно за нас образование, ние няма да имаме право на масите за преговори, защото това ще бъде нарушение на, видите ли, международните договори. Какво нещо представлява международното право и международните договори на днешния ден, а и тогава? Мисля, че е повече от ясно за всеки здравомислящ човек, че хартията, на която са напечатани тия неща, отдавна не става и за туалетни цели. За нищо не става. Жалко за мастилото, жалко за принтерите, жалко за похарченото време. Защото единството международно право, което работи, а вероятно и тогава е работило, вероятно винаги е работило, е правото на силата. Не силата на правото, а силата на правото е в правото на силата. Тие, които имат силата. Военната сила в случая. Арменците, които дозачистват Арцах от азербайджанци, жестоко, безогледно, така нареченото клане в Ходжала, вие може да го намерите, това е съвсем близо до Степанакерт. Степанакерт е столицата на Горни Карабах. Правят така, че Азербайджан твърди, че бежанците от Нагорни Карабах на азербайджанска територия са около 1 200 000. Сигурен съм, че преувеличават с цифрите, но при всички положения това не са малко. Естествено, че не са малко хора. Няма как да са малко. В крайна сметка, цялата тази битка, която започна, всъщност тя не започна, да кажем, последният етап, който е в нашето обозрение след 90-та година, защото, както ви казах, това е много стара история. Ако трябва да се върнем на първата история между тюрки, турци и арменци, трябва да се върнем буквално на 11 век, на битката при Манзикерт, 1072 година, когато селджукските турци започват вече да превземат, печелят първата голяма значима битка срещу източно-римската империя, погрешно, неправилно наричана Византия, и Манзикерт, която е в рамките на източно-римската империя, но по самото название лесно се досещате, че това е чисто арменски по етнически състав град, била първата крепост, която е паднала. Тоест, грубо казано,
Военното запознанство и военната дружба с кавички между древните арменци и древните тюрки започна още тогава и е продължило до наши дни, като много добре знаете, последните стотина години, каква тежка, дълбока, кървава диря е оставил героичният арменски народ в борбата си за оцеляване срещу този тогавашен и днешен атаган, може и така да се каже. За 90-те години и на Горни Карабах, Скоби Арцах и Армения, неофициално, естествено, абсолютно неофициално, формално няма такива неща, но да го кажем, Армения чрез Нагорни Карабах успешно воюва с Азербайджан и всички опити на Азербайджан да си върне тези територии от тяхна гледна точка, завършат с неуспех, продължават на международните дипломатически преговорни нива, където Русия обикновено беше принудена да каже брейк, сега стига, спираме огъня, давайте да седим да се разберем, с една дума разбираме се винаги, само да прекратим огъня, нищо повече. Няма решение нито в полза нито на едната, нито на другата страна, защото няма как да има. Наистина, чисто исторически, няма как да има, не може да има. И стигаме до там, че тази Армения, която 90-та година имаше 3,5 милиона население, имаше по-голяма армия, по-голямо въоръжение, друго икономическо състояние, друг демографски статус, изобщо друг общ боен статус, на днешен ден е около 2 милиона. Огромната част от арменците са напуснали Армения, разбягали са се по света, защото колониалната деиндустриализация е вършала там точно така, както в България, в Русия, във всички останали колонизирани, вече превзети, бивши съветски територии, съюзници, републики и прочие. Азербайджан, за разлика от Армения, е в малко по-добро демографско, но не е социално, не е много финансово положение, защото Азербайджан, която по времето на Съветския съюз е била някъде около 11-12 милиона, Азербайджан формално около 9 милиона, реално на територията на Азербайджан никой не може да каже колко живеят, но предположително, с оглед на косвени данни от типа на енергоснабдяване, на енергопотребление и на всичките тия останали, да го кажем, сметки за плащане на съществуване, различните данни сочат за между 5 и 6 милиона, може би, може. Тук обаче има нещо друго, много важно, което трябва да бъде разбрано. Ако днешния Азербайджан, днешната азербайджанска държава е реално около 5-6 милиона, формално около 9-10 милиона, както България е формално 7,2 милиона, но реално сме под или около 5 милиона максимум, имам пред в България, в съседен Иран живеят 23 по някои други преброявания до 25 милиона азербайджанци. Простичко казано, в северната част на Иран, една четвърт, даже над една четвърт от населението, това са два пъти и половина повече азербайджанци от тези, които живеят в държавата Азербайджан. Естествено, отношението на Иран към тези въпроси, даже и чисто исторически, чисто традиционно да симпатизира на арменците като такива и да има не лошо арменско лоби в Иран, да го кажем по този начин. В случая, в сегашния конфликт, който в момента обсъждаме, няма как да бъде на страната на Армения и дори преди два дни Иран вече заяви официалната си позиция, че те са за съхраняване на териториалната цялост на Азербайджан, което преведено от дипломатически език на човешки език означава, че Арцах трябва да стане на Горни Карабах и трябва да се върне в състава на Азербайджан. Това е официалната, формална иранска позиция. Защо го прави Иран? Защото Иран е главната, основната, най-голямата, излъчваща като домена пеш топлина шиитска държава в света. Иран е центъра на шиитите, които са много-много пъти по-малко от суничите, но изобщо не се предават, изобщо не се дават и даже експандират. Т.е. стараят се да се разширяват по влияние и полагат мъжки, сериозни, системни, имперски, може да се каже, усилия в това отношение. Азербайджан също са 100% шиити. Тоест Иран е в положение, при което една четвърт, може би дори почти една трета от населението му, първо етнически азербайджанци, второ всички азербайджанци в Иран са шиити, както и целият Иран е шиитски, и трето самият Азербайджан също е шиитски. В същото време Азербайджан, държавата и иранските азери не говорят на фарси, т.е. на персийски, а говорят на турски, т.е. този език, който е в Турция. Говорят на нещо като диалект, но разликата между азербайджански и между официалния турски е по-малко, отколкото е разликата между български и руски или български и сръбски. Ако това изобщо може да го наречем вече отделни езици, това е друг разговор. В момента няма да го уточнявам. Факт е, че те се разбират. Разбират се без преводач, при това отлично.
Което означава, че ако Иран сега не застане на страната на Азербайджан, това означава да тласне Азербайджан в ръцете на Турция. Това, което спира до голяма степен Азербайджан да уплътни, да удебели и да съкрати връзките си с Турция, е, че Азербайджан са шиити, Турция 80 нещо процента сунити и Азербайджан прекрасно разбира, че ако тръгна да се интегрират с Турция, интеграцията с Турция протича по само един начин. Турция поглъща като буап, като питон, констриктор това, което има да интегрира и това става част от тялото на Турция без никакви вече национални особености, специфики, етнография и прочие и прочие. Това естествено Азербайджан не го иска, защото Илхам Алиев, сина на Гейдар Джамал Алиев, прекрасно си дава сметка, че по-добре да бъда цар на Азербайджан, отколкото валия на азербайджански вилает, ако изобщо ме оставят като валия и не ме унищожат и не сложат направо някой от Анкара или от някъде друга. Там нещата са достатъчно очевидни, поне от тях на цивилизационно-стратегическа гледна точка. Има ли решение на целият този конфликт, каквото и да е? Ами има. Ако арменците унищожат азерите до крак, което няма как да стане, защото нито Иран ще се съгласи, нито Турция ще го позволи. Тоест, това не е теория, това не е научна фантастика. Ако Турция и Азербайджан унищожат арменците до крак, там на място, което теоретично е възможно и като нищо мога да им повторят сценария от началото на 20 век, до голяма степен, макар и не напълно, защото извън Армения има достатъчно арменци, които не са безразлични към това. И арменците, както в Русия, така и във Франция, така и в Съединените американски щати, имат и арменски милионери, имат арменски милиардери, имат чувство за принадлежност и за държава към историческата родина и чувство за отговорност към тази историческа родина и не жалят нито политически, нито финансови, нито други ресурси да влияят и да подпомагат доколкото им стигат силите да бъде съхранена тази последна арменска държавност на този Кавказ. Така че, макар и от военна гледна точка да има такова желание от азербайджанско-турска страна, което практически едно и също, защото Илхам Алиев в случая е инструмент на Реджеп Тайип Ердоган, на приятеля на Владимир Путин, Армения може да пострада жестоко, но не може да бъде унищожена физически. Което означава, че единственият начин арменците като народ и азерите като народ да заживеят нормално, спокойно, без да се колят, без да се убиват, без да се мразят до смърт, е модела, в който те живяха 75 години. Времето, когато те воюваха заедно рамо до рамо срещу Хитлер, времето, когато те пяха на едни и същи естради, на едни и същи сцени, получаваха овациите на многомилионния, многонационален съветски народ, времето, когато работиха заедно в едни и същи конструкторски бюра, времето, когато заедно излизаха на олимпиади и заедно печелиха медали в едни и същи отбори, времето, когато те работиха и живяха заедно, знаеха, че са различни, но не си позволяваха нито да се обиждат, нито да се бият, нито да се убиват, което никак не беше малко със оглед на предисторията, която току-що описах. Тоест, единственият начин това там да получи някакво мирно разрешение не е да бъдат разделени страните, защото винаги тези територии ще носят в себе си, как да го кажа, топтящия пулс на нерешеното. А когато се получи външен регулатор, който прави така, че тези две страни вече няма защо да настояват това да е само на едните. Когато арменците и азербайджанците бяха граждани на Съветския съюз, за тях нямаше значение дали Нагорни Карабах е такъв или друг, защото арменците живееха и в Баку, арменците живееха и в Сумгаит, арменците живееха и в Владивосток, и в Калининград, и в Харков, и в Киев, и в Хабаровск, и навсякъде. Азербайджанците също. Нямаше проблем с територията, защото нямаше различно държавностни граници, които да налагат такова отношение. И нито една от двете страни не беше обидена, не беше с наранени интереси, благодарение на тази обща формация. Кои са тези, които в случая могат да бъдат регулатори на този конфликт? Тези, които могат да бъдат, са много малко на брой. Теоретично това е Иран. Иран вече си каза думата, но Иран прекрасно разбира, че в тези условия, в които сега се намира и когато те воюват на толкова много фронтове, не могат да си позволят и не могат да отделят други ресурси, за да отворят още един фронт, този път срещу голямата Турция. Въпреки че Иран наистина има зъб на Турция и то не от скоро, от векове. Съвсем основателно при това. Вторият, който можеше да бъде регулатор, това е Русия,
която обаче, бидейки външно управляема колония, практически като България, най-тежката артилерия, която може да се позволи на тази тема, не е ядрената триада, не е сармати, армати, кинжали, циркони, посейдони и всякакви други там страшни ужасни оръжия, както видяхте, дълбоката загриженост, която не струва нищо, което е признание за слабост, признание за липса на отговорност и признание на желание даже за участие. Преди Азербайджан да започне тази военна офазива преди една седмица, Ердоган е позвонил на Путин и му е казал, ако ти този път тръгнеш да се месиш и отново се опиташ да пробуташ твоите там частни военни компании, вагнеровците, с които ние се сражаваме в Либия, с които ние си имахме работа в Сирия, да знаеш, че този път ние ще ги третираме като наемници, над които не се разпространява Женевската конвенция и този път ще бием жестоко, така че по-добре не се показва и там. Нещо повече, същието професор Салавей, ако казва истината, правя го този знак, защото не мога да твърди, не съм бил слушател, не съм гледал, не съм слушал този разговор, казвам какво той казва, твърди, че Владимир Путин е приял тази фактическа заплаха ултиматум с облегчение, защото това един вид му дава основанието да не се намесва наистина този път, да не си носи отговорностите като Русия към Армения и да каже, ей, Лавров, иди там, кажи там дежурната дълбока загриженост и толкова по въпроса, повече няма да се занимаваме с тези неща. Външните регулатори, които се опитват да се намесят като лобисти, като умиротворители, Франция от една страна, която беше, айде да не го казвам пак на уличен език, но нещо като почти изгонено от Ердоган, от правото да се намесва като умиротворител на страните. От Ердоган, не от Азербайджан, от Ердоган, което ясно показва кой срещу кого воюва. Дали Нагорни Карабах воюва с Азербайджан или фактически Турция воюва с Армения на страната на Азербайджан, използвайки Азербайджан, за да може да се откъсне едно парче от Армения. Защо Турция го прави? Толкова ли е притрябвало там някакво парче земя? Те имат свещената арменска планина Арарат, свещения арменски връх. Това е гола, кървяща, топтяща, жива рана в сърцето на всеки един кавказски арменец да си гледа свещения връх Арарат на територията на Турция и да не можеш да стигнеш до там. Защото цялата източна Турция, всички турски провинции източни, това са бивши арменски територии, които и днес носят топонимите именно по арменски образец на старата историческа Армения. Това за арменците е все едно като за нас Македония, все едно като за нас западните покрайнини, все едно като за нас Северна Добруджа и други подобни. Тракия, Беломорска Тракия. Това са живи рани за арменците, точно така както това е за нас. И защо го прави Ердоган? Ами, защото до година в Турция има избори. И сега, когато турската лира беше срутена жестоко и когато в резултат на световната глобална спецоперация за маленкия вирусен рогат Волан-де-Морт, нямам предвид коронавируса, имам предвид нещо друго, няма да говорим за коронавирус сега, защото имам други основания да не говоря за коронавируса. Тоест, цялата тази световна спецоперация естествено удари болезнено и турската икономика. И по отношение на туризма, и по отношение на експорта, и по отношение на всички останали търговски операции, които пълниха турския бюджет. За да победиш на тези избори, ти трябва да дадеш на турския гражданин, на турския данъкоплатец, поне ореола, усещането за победоносие, за гази. Ердоган има нужда от победоносна война, а Армения и Нагорни Карабах са един прекрасен случай да бъдат използвани като боксова круша, като боксов чувал, на който боксера Ердоган да покаже боксерско майсторство, как се бие такъв какъвто, който не може да ти отвърне на удара. И по този начин да покаже какъв велик боец на ринга, без противник, но противник е боксовата круша Армения, с надпис Армения, пред турския избирател. И турския избирател до година ще му бъде показано, че ето, ние воювахме в Сирия. Цяла северна Сирия, десния бряг на река Ефрат е вече под наш контрол. Почваме да възстановяваме Османската империя, само дето, дайте да се разберем, ще я наричаме вече Ердоганова империя. Ето, в Армения, в Азербайджан, ние помогнахме на нашите азерски братя и ще се опитаме да ги откъснем от влиянието на лошия Иран. Защото те говорят на нашия език, ние сме един народ с тях, ние с тях ще правим великият Уран. И за да им помогнем, смачкахме фасона на оне там в Ереван по отношение на Горни Карабах. Ето, ние се озъпваме на гърците, ние им даваме изобщо да правят каквото си искат покрай нашите райони и ние правим провокации, които гърците не могат да ни отговорят военно. Ако трябва да продължаваме по периметъра,
По същия начин те постъпват по Средна Волга, по същия начин те влияят в Крим, който е руски, но Русия естествено си закрива очите. И по същия начин, ако има толкова много късопаметни, до година има избори в България. Ердоган използваше, ако си спомните на последните няколко избори, своя инструмент ДОСТ Лютви Местан. И Ердоган не е приставал да влияе не само в България, но и на Балканите като цяло. Тоест, ако си мислите, че това, което става в Армения, означава, че няма да удари като ехо, и не само като ехо, но и като буря, като гръм в България, значи наистина сме толкова късопаметни, толкова наивни, толкова глупави, че е несъвместимо с правото и с възможността да имаш собствена държава, щом не си учиш уроци от историята и щом не разбираш това, което виждаш, което става буквално под носа ти.